програмиране на заварачен апарат Fronius BK5200. Табло за управление на заварачен апарат Fronius и връзка към робот Кука. Важни неща в самото начало. Връзката между робота и заварачния апарат трябва да бъде изключена. Т.е. робота да бъде изключен или да бъде прекъсната връзката с помощта на ключ. След като това е направено, трябва да се премине от режим Job. Ето тук свети Job. В режим заваряване Mic-Mac. Става чрез ето тези стрелки. Отиваме на режим заваряване без пулс. Съответно тук имаме как работи ръкохватката. Ако необходима промяна, промените стават ето тук долу. След това имаме заварачния газ и дебелина на тилта. За да направим програмирането на заварачния апарат, първо ще нагласим всички параметри. Параметрите могат да се нагласяват от този зелен бутон в ляво, ще го наречем бутон 1 и бутон 2. В случая виждате, че на бутон 2 има една лампичка зелена, която свети, означава, че можем да регулираме тези параметри. Повечето от параметрите са синергично свързани и промяната на един параметър може да окаже влияние върху промяната на друг параметър. Обикновено най-елементарен пример, това е връзката между сила на тока и волтажа между тези два параметра. Сега, как става регулирането? Преминаването в режим F1 и съответно става придвижване по ето тази скала. В момента имаме размер на шива, дебелина на заваряваният материал, съответно имаме ампеража, имаме подаване и с това се изчерпват параметрите по първата скала. Във втората скала имаме, ето включих я, в момента е на волтаж, скорост на подаване на тилта, режим за капане или за регулиране на капането. Това е в случаите, при които можем да приближаваме или да отдалечаваме дъгата от точката на заваряване, т.е. да повдигнем заваряването там, където сме планирали, или да я вмъкнем в материала. Следващия елемент е корекция на капване. Препоръчително е настройките на тези елементи да бъдат около 0 и единствено в случаите, в които е необходимо те да бъдат променени в стойности в минус или в плюс. Така че стойностите в десния екран ще се стремим да бъдат около 0. В лявата част дебелина, размер на шева ще го увеличим до 2 мм. След това имаме дебелината, която ще намалим. Това е важен параметър, който трябва да бъде настроен около 2 мм. В случая врътката оказва съпротива. И ще настроим ампеража. Като в случая ампеража е настроен на 110 ампера, което съответно показва, че ще имаме 17,9 волта сила на т.е. напрежение. След като сме настроили параметрите и сме проверили всички елементи, които са ето в тези зони, можем да преминем към самия процес на записване на програмата. Това става последния начин. Натиска се бутона Setup еднократно. Избира се програмата. Ако програмата съществува, е изписано, т.е. ако не съществува, пише No Program. В случай нека да бъде 19-та програма или с врътката мога да избира друга програма. Виждате как преминаваме 18-та имаме програма, 19-та No Prog. Изписва
Така че аз ще избера 19-та програма, за да извърша записването. Отново отивам на бутона Setup, натискам го и задържам. Изписва се Pro и след това Pro G. Фактически стана програмирането. За да напусна процеса на програмиране, еднократно натискам отново Setup, кратко, и преминавам в режим Job, при който 18-та програма съдържа параметрите, които зададох. Съответно имам 19-та програма, която настроих преди малко, и бих могъл да видя всички елементи от програмата, като пак повтарям, връзката между лявата и дясната скала много често е синергична и промяната на параметри в едната скала оказва влияние върху другата скала. След като сме направили програмирането, сме минали в режим Job, можем да включим робота или да включим връзката между робота и заварачния апарат.